Здравейте, приятели! Добре дошли в следващия епизод на кораба Титаник. Продължаваме да сглобяваме тази легенда. Днеска съм подготвил да направим номер 76. И който е гледал миналия епизод, направихме третата част. Ето тази малката. И най-вероятно днеска ще направим последната част на палбата, където ще бъдат... Мисля, че каюти и салони, мисля, че са такива работи. Сега ще видим какво пише в списанието. И днеска най-вероятно ще направим това нещо цялото. И не знам друго дали ще има. Ще видим сега, като отворим списанието. Това ще го оставя така на страна. Ето го и номер 76. Също така да ви напомня да ме последвате в YouTube. Стефан Гейминг се пише там. Както знаете всички, за да не изтървате видеа, тъкнете камбанката, активирайте всички известия, за да не изтървате видеата. Също така може да ме последвате в Twitch, там се пише Stefan Gaming Fox и в Facebook Stefan Gaming, където почти всяка вечер има стримва и в двете платформи. Така че всеки, който ме последва, му благодаря много за подкрепата и ще се радвам, когато е на стрима. Сега продължаваме с кораба. Вече минаваме половината, 76-ти брой, мисля, че бяха 140, не съм сигурен, или 120. Някой, ако знае в коментарите на 100% 120 ли са или 140 са, може да напише да каже. Аз ме съмнява едно от двете, че е. Така че, сега обръщам камерата и отваряме списанието и започваме. Така, вече виждате, малко ще бутна клавиатура там сам, стрим дека така да не пречи, и също е така ще го дам. Да, ето го и номер 76, малко ще ви зумна ето така, и сега ще го отвориме. И да се надяваме, че в този епизод най-накрая ще се отървем от тези прозорци. Защото вече направо ме боли главата от тях. Не знам, вие какво ще кажете за прозорците, ама очаквам вашите в коментари да видим какви са вашите отзиви за прозорците. Така, ето го и 76. Първо ще ви покажа какво ще има в 77. Ще има секция на лявата страна, шайби и винтове. Значи в номер 77 очакваме да правим по корпуса. Който, в смисъл не знам, видеото ще е буквално за 5 минути, ще измислим нещо, да, ако трябва две ще направим. Две списания ще направим, за да стане малко по-дълго видеото. Така, сега да видим нататък какво става. Обаче много тъпо човек, в смисъл как може да една част, в смисъл една част да слоят в цяло списание. Супер много протакват целият такос, целият кораб. Всички списания, не знам, ма всичко е направено за пари, нормално. Така, ето ни и нашата работа, гледайте какво става. Прозорце, яко, гледайте, ще има лепени. Ще има лепени. Тук е още прозорци. Маля, страшна работа ще е. Това ще го монтираме, ако има някаква преграда, пак ще сложиме. Както сложихме в по-миналия епизод. Тук мисля, че ще вържим кабелите май или не. Ще видим. Ама има една малка лед лента, която ще се свържи към голямата. Нещо такова. И да, ще навържим и повечето кабели, мисля, че. И ще имаме и да тестваме май. Ще има май да тестваме. Добре, ами да се залавяме за работа, хора. Защото ще пада лепене. Така. Това нещо мисля да го дръпна за сега, защото ще ми пречи. Ще го сложа така на страна. И вече като завършим прозорците и го хванем за палубата, ще го вземем.
Така. Ето ги и нещата. Така, друго нямах кутийката. Малко ще оправя зума обаче. Така, ето е LED лентичката. Сега ще ги разгледам всички заедно. Така, тук няма нищо. Тук ще са прототипите. Ето ги. Тук също няма друго. Така, това го махам. А тук има още прозорци, май. Я да ви. А, тук са тия двете прегради. Ето ги. Така, друго няма. Така, значи имаме салон за пушачи, ето. Значи това е салона за пушачи. Първа класа пиши. Имаме една бройка. След което имаме големи прозорци 76B. Ето ги прозорците. Общо взето това ще са прозорците, които ще трябва да залепиме за, за това, за салона. Така, после имаме подпорни елементи, два броя. А ето са, това са подпорните елементи. Сега ще ви прочета общо колко прозорци ще имаме. Това са подпорните елементи. Двечки. И имаме една LED лента. Ето е ния. И имаме и винчета. Където накрая ще хванеме салона за, за палубата. А5-та. Значи общо имаме 16 големи прозореца. 2 малки. 8 големи. И 8 малки. Има бая прозорци. Така. Ами, вземам си картончето и се залагаме за работа. Няма какво да правим. Така, само си взема и лепилото. Тук имам 1000... Имам 2 такива. Обаче не знам кое е пълното, кое е празното. Първо ще отворим едното, защото най-вероятно ще свършат. Така. Това е така, ще го дам. Ето така ще увеличим малко. И да видим кое първо трябва да... Откъде първо трябва да започнем. Така. Значи пише първо, отделете всички 16 големи прозореца А от подложката. Залепете по 8 от тях на всяка от страничните стени на салона за пушачи първа класа 76А, така както е показано. Така. Значи, трябва да отделим първо тези прозорци, които са в дясно. Ето тези. Сега ще ги махнем. Добре, тя малко ще са по-големи, където ще ни е малко по-лесно. Макар че няма да има кой знае каква разлика, да, ама сейфа е така. Поне няма да са такива дребни. И ще са малко по-различни, такива прозорци не сме виждали. Мисля, че такива прозорци не съм лепил. Да. Те са почти готови. Те може да се лепят и по-бързо от, от предишните. Сега ще видим. Да. Всичките ги имаме отделени. Ето вижте какво представлява малкото прозорче. Чакайте само да се взема. Да си взема пинцетата и да ви, ще ви покажа сега. Ето вижте какви са малко по-различни са и са по-големи. Ето така ще го фана да може да го виждате. Малко по-голямо е прозорчето. Така. Сега започваме.
Значи и което виждам, трябва да е ето така. И започваме да ги лепиме тука. Те принцип не могат да се объркат, така че... Така, значи първият ще е от тази страна. Обаче те не виждат и нищо и ще трябва малко да... да върнат зума. Първя си на място, само искам да взема една мокър кърпичка да мога да чистя. Или ето тук имам. Ето вижте как седи първия прозорец. Сега ще залепим и другите. Най-с прозората, те са нищо и сега ще ги натряскаме на бърза ръка. Григорски, като гледаш клипа, ако имаш прозорци, обажда се да идвам да лепя, да ги правя. Да стане, да знаеш, това съм майстор на прозорците. Тъй, че ако имаш нужда за смяна на грама, да се обадиш. Днеска да завършвам обучението си по прозорци. Така и третия е готов. Измежду хората, които гледат видеята, които правим за кораба, има ли някой друг, който го сглобява този кораб? Ако има някой, да пиши в коментарите. И да се сподели мнението за... за кораба. Не знам, до сега никой не ми е писал налично или по някакъв начин да свържи с мене. Да каже, че и той прави кораба. Заради той, ако има някой в чата, който също го прави, нека да пише. Така, останаха още 3 прозореца от тази страна и обръщаме другата. Тя със сигурно се лепят по-лесно, да ви кажа честно. Още 2. Също така, хора, може да влезете в моя Дискорд, когато имате някакви въпроси, също там може да ми пишете. Дискорда ми го има в описанието.
Така че всички са добре дошли. И не само въпроси към кораба Титаника, ами примерно към някакви игри или нещо друго, което ви вълнува. Може да ми пишете на лично, хора. Ако мога с нещо да ви помагам, също ще ви помогна. Така че всеки е добре дошъл в нашата Discord общност. И ще се радвам всеки, който се присъедини. Този прозорец като за последно ми се закучи. Залепна ми за пръстите. Ще го лепим сега наново. Само искам да си изчистя пенсията от лепилото. Да. Сега ще го направим, няма де да отидем. Готов е. Няма, не искам. И ето ги първите 8 прозореца, хора. Ето ги. Сега от другата страна, по същия начин ще залепим и другите 8. И после ще отделим останалите. Ще имаме 2 малки и после още 16. Сега ще почнем и от тази страна да лепим. Започваме по същия начин, пак от първия. Не знам, а до сега съм изразходил поне 4 или 5 такива тубички с скъмкулит. А има още залепени. Айде. Така. И първият от едната страна е готов. Сега започваме с втория. Те са глупите, малко са ми гадни. Малко са те на една страна и са ми кофти. Ама ги правим пак, няма да отидат. Така, и номер 2 е готов. Хора, и не забравяйте да пишете в коментарите. Никой нищо не казва. Много рядко някой се включва в коментарите. Пишете нещо, казвайте, споделяйте. Ако искате нещо да ви покажа от списания от миналите броеви, които са минали, мога да ви покажа. Или примерно ако искате нещо друго да ви покажа, примерно да ви пуснем пак двигателите на кораба или осветлението, нещо, ако искате. Само казвай ти, аз изпълнявам вашите желания. Колко повече хора пишат в чата, толкова по-добре и толкова по-интересно.
Така че очаквам вашите коментари. Айде, още 4 останаха хора. Ето как станаха другите 4. Ето ги. За ETS ви говоря, те са глупите. То си, то е, са ми малко... В смисъл, някакви не че са трудни, ами някакви странни ми са. Малко по... не знам. По-са ми трудни. Ама ние кое знае какво. Правим ги. Така. Преминаваме към следващите 4. И започваме пак с Агуф, естествено. Да. Готов е, то се предаде без бой. Слагаме и третия. Дайде втория. А, и той е готов. От големите им се виждат края. Така и то се готов и остана един огув. И като за чудо не съм сложил нито един наобратно. Айде, Йогу е готов. Така. Ето ги хора. Ето и е другата страна, готова. Викам, как нито един път не обърках един прозорец да сложа наобратно, айде? Тъй, тия са готови. Сега. Преминаваме на стъпка номер 2. И стъпка номер 2 гласи: отделете от подложката два малки прозореца А76C, залепете ги към задната стена на салона за пушачи. А на тези двата прозореца тук ще пушат. На двете прозореца ще пушат. Добре. Те ще са от задната страна. Двете малки прозорчета ще са, кои са. Видя ги кои са. Тук са тези мънички. Сега ще ги отделиме. Тук на тези малките ще идват да пушат. Чай, че ми се разпадна нощето. Мале, тези са малки. Е, тези залепим ли ги? Няма страшно. Чакайте да ви покажа да видите какви са мънички. Гледайте. Гледайте кой е малко. Ебате прозорчето. Добре, че са две. Смятай, ако имахме да лепиме такива 10 или 20 прозореца. Направо ще да са гръмна някъде. Така, те ще са е тук отзаде. Ето, тук отзаде ще са тези двечките. Сега ще ги сложим. Един е готов. Ето го. Сега ще сложим и втория.
Ето го хора и втория си на мястото. Ето ги двете прозорчета, готови. Така, сега. Отивам и към номер 3. Чай да обърши само така малко лепилото. Така, след което отделете от подложката 8-те малки прозореца. Залепете и към отворите, които са предната част на салона за пушачи, така както е показано. Сега, значи, трябва да отделим и другите 8. Чакайте да видя кои са те. Те са тези отстрани, значи. Ето, тези трябва да отлепим. И после ще станат едни деца по-големи, които са ни за накрая по-лесни. Те сякаш по-бързо ги залепих от другите, а? Какво ще кажете вие? Сякаш по-бързо ги залепих, не знам. Или тъй им се струва, или... Ама по-бързо, 27 минути са минали. Колко по-бързо да съм ги залепил, я? Така. Сега, чакайте да видим тези къде трябва да ги залепим. Тези трябва да са... Къде трябва да са тия, бе? Тези трябва да са тук, тъй. Да. Добре, почваме ги тия. Сега ще ги начаткаме. Смятайте, той е целият салон, има три вида прозорци. Има две мънички. Тук са 6, не, тук са 8 по-големи, които са извити отгоре малко. Те са провъгълни различни. И пак тук отгоре и ни извити. Интересно. Всички прозорци различни. Яко са го направили. Първият е готов. И между другото, сега си мисля, че от първите списания някъде им останаха няколко прозорчета, да знам. Или просто са били повече, или са за някъде друга, ще излязат после, не знам. Нямам си на представа. После може да ви ги покажа. Така, ето ги първите три хора, залепени от тази страна. Сега тук ще има две прозорчета, ето къде. Сега ще ги сложим и продължаваме от другата страна, с още три. Или аз нещо... Ма не, ако да бъркам. А, ето го другия. Да, първи е сложението го. Сега ще сложим и другия до него. Ето ги и двата.
двата бързи прозореца готови. И сега минаваме от тази страна да залепиме тези трите тук. Сега ще ги сложим и после минаваме от задната страна. Този е готов. И втория е той. Със това ми третия е готов. Айде, готови са. Ето ги и другите три. И сега остават тези тук, 8. 4 от тази страна и 4 от другата. Така. Ето пише. Четвърта стъпка. Отделете 8-те големи прозореца. 76D и ги залепете по 4 от всяка страна. Към отворите в стените на кафене веранда. Интересно. Значи кафенето се казва веранда. Добре. Сега ги отлепяме. Да, готови са. Почваме ги сега и тях. Те ще са от тази страна, казахме 4. Няма да видим как ще става тия. Добре, първия се излага лесно. Ето го първия, хора. Първия го излагахме, стана без проблем. Продължаваме с други сега. Да им кошта. Колкото са по-големи, толкова по-лесно. Така, и втория е готов. Ето ги станаха 3. Сега ще залепиме и другия обув и едната страна е готова. Виж го сега, виж го. Къде е паднал?
И гледайте, последния ще се направи нещо, ще направи някакви мизерии, бахте работата. Да си имам късмет аз. Така, ай, готов е. Излагай го. Ето го и стана и другия. Ето го и другия стана. Сега минаваме от тази страна, последните 4 и сме готови. Така. Почваме пак с Аглув. Ето го и Аглувия. Готов е. И остават още 3. И прозорците остават в историята, поне за сега, ако не изкочат от някъде някакви други. Да се надяваме, че няма да има толкова много прозорци. Ако има, да са по-малко хора. Така. И втория е готов. Преминаваме към трети и... И край с прозорците. Как се радвам направо, ако знаете. Така, и третия е готов. И четвъртия ъглов прозорец. Е, няма да завършим перфектно. Ще има мъка до края. Готов е. Само и така малко искам да му капна лепило, защото нещо малко ма съмнява. Така, ими, хора, ето ги. Ето ги всичките прозорци. Ето ги всичките. Тук са двете мъничките. Ето ги от тази страна. Най-накрая. Най-накрая няма прозорци. Поне за сега. Ето ги и малките. Отзаде няма. А, отзади има още 2, да. Ето ги и другите 2. Еми, това е с тези прозорци най-накрая. Така, затварям лепилото. И сега да видим какво ще има в следващите стъпки. Ще махнато и картонче.
Така. Най-накрая няма с прозорци. Така, тук всичко е залепено, тук сме направили. Еми идва ред да вземем палубата. Идва ред да вземем палубата и да ги монтираме тия неща. Ето е и нея. Така, това нещо трябва да е, ето така трябва да е май. Да, ето така трябва да е. Ето го. Така, взимаме отверките и почваме да завиваме. Аз ще имаме още един път лепени на преградите. Нали имаме две прегради, ще ги залепим и тях и това е. Мисля, че друго няма да има за сега залепени. Така, ето тук имаме винчета. Почваме да завиваме. Голямото заиване нека да започне сега. Така, първият е готов. Сложим на няколко места. Да го прикрепим, да не мърда. Така. Както знаете, аз винаги гледам да ги заивам на кръс. Едно срещу положено. Срещу положено или на кръс. Сега ще завия и долу. Да. Ще завия сега и до него и горе ще завия и може да се каже, че от всички страни сме го прикрепили и после само ще ги дозатегна и са готови. И мисля, че сега върху това цялото нещо ще легне това с комините и другите неща, които правихме в предишните епизоди. Който ги гледал, знае за какво става въпрос. И мисля, че всичко това ще легне върху това нещо тук. Даже ще направим един тест, ще направим, ще изкарам другата палба, да видим дали е вярно това нещо, което си го мисля или не. Защото аз тъй мисля, не знам. Другия вариант е върху тия да има нещо като покриви, не знам, но няма никъде нещо като щипки или нещо, което да заиваме. Не знам. Ще видим. Сега като наредим останалите неща по това и ще видим. Да. И още едно винче ще ми остане и съм готов. Да. Аре, последното. Така, сега ще ги пристегнем всичките. И сме готови. Така. Аз тук повече съм ги стегнал, ама да ги мина за всеки случай да знам, че всичко е стегнал. Ето и не съм го стегнал, сега ще го достегна и е готово. Така. Ами, всичко е стегнато. Мисля, че друго с отверка нямам, я да погледна нататък да видя. Да, друго нямам с отверка, сега ще я пребера. И ще видим нататък какво друго има да се прави. Мисля, че имаме за още едно лепени. Така, разположението и сме го направили. Сме го залепили, а тъй сме го завили.
Така, минаваме на следващата страничка. Трябва да монтираме тези двете неща тук. Ето тези двете трябва да ги монтираме тук. Така. Я да видим има ли значение как ще са. Това е така, но обратно моля да се сложи. Не може. И от тази страна не може. Така, значи това едното е тук. Чай, че другото не го знам къде са. Ето го и другото. А другото ще е от тази страна. Добре. Сега ще ги залепим. Е. Значи нямам с кого да го натисна. Да може да влезе. Що не влизаш, бе? Твоята снимка. А, влезе. Така. Едната преградка е готова. При мен влизат трудно хора, така че малко повече като натисна и влиза, няма проблем. Обаче трябва да се приготвите с нещо, което да може да бръкнете, дето има като прозорчета. Да може да бръкнете и да може да го натиснете. Да го натиснете. Така, от тази страна пък влезе супер лесно. Не знам на какво се дължи това, но... Тъй. Да, влязло се. Ето как станаха. Ето едната преграда от тази страна. И ето и другата. Двете преградки са готови. Така. Сега. Идва ред на LED лентата. И кабелчетата. Така. Тези са от миналите епизоди. Тези кабели. Чайте малко да дръпнем зума. Ето така. И обръщаме отдолу да видим какво се случва. Така. Тази LED лента трябва да е тук долу. Само трябва да видим как е направена тя. Ето така, значи трябва да е. С това на там, надясно. Добре. Да. Готова си е. И трябва да я включиме. Трябва да я включим ето тук. Добре, включвам я. Само трябва да видя как кабел, ето така трябва да е. Това е включено. И я да имам на последната страница дали трябва да сложим и другите кабели. Така, вземете тестера 3T и 4T удължителни кабела, получени в предишните броеве. Използвайте кабелите, за да свържете между им LED платките. Така както е показано, изпробвайте включването на светлините. Добре, сега ще ги насвържим, значи тогава. Така. 4 кабела са, както е написано, 4. Сега, той, което виждам, ще ми трябва... Всичките еднакви ли са, бе? Я да проверя първо дали са еднакви. Тези двата са еднакви.
И тези двата са еднакви. А на така дали са еднакви? Да, абсолютно еднакви са и трети. И четвърти. На дължина. Добре. Сега. Първото, което виждам. Трябва да вържим един тукате. G2 ли това? Да. Добре, значи тук е 2-1. Сега ще ги вържим и да им дали ще светне всичко. Така. След това, това отива на G1. Добре, другото идва тук, тъй иначе. Така, сложение. След което от тук от G3. Опа. От G3 трябва да дойде на ето това място тук. Така. След което в този край трябва да вземем от G3 и трябва да го вържим от другата страна. Добре. Този идва тук. Така, след което той трябва да дойде. Мисля, че ето тук трябва да бъде. На другия G3. Така. Ето така трябва да са, мисля, че. И тестера трябва да го тестваме тук. Добре. Само секунда, вземем тестера. Между другото, той си има кабелче. Така, тук сме свързали, тук сме свързали, тук сме свързали. И един остава, така ли? Добре, сега ще видим. Нека бъде светлина. Еми хора, ето всичко светна. Всичко си светна. Перфектно. И това също малкото свети. Ами, всичко работи. Отгоре няма да се вижда нищо. Само вижте как стъпалата се осветяват. Вижте. Вижте, вижте, бахте готвенът. Гледайте. Гледайте къде. И от тази страна. Вижте как лекичко се осветява. И всичко като се отвори, ще свети е бати кевското. И от тази страна, вижте. Чакайте така. Е бати готвеното. Еми, всичко работи. Тествали сме го. Всичко свети, няма никакъв проблем. Добре. Изгасяме. И един кабел ще остане тук ли какво? Я да видим какво съм писал точно. Вземете тестер 3T и 4T удължени кабела, получени в предишните броеве, така. Използвайте кабелите, за да свържете помежду им LED платките.
така както е показано, изпробайте включването на светлините. Еми добре, значи този кабел другия ще се го сложа тук, тъй където му е мястото. И това е. Ето тук ще го сложа и той ще остане така празен. В смисъл, най-вероятно ще има други LED ленти, най-вероятно нещо друго ще има. Защото тук остава празна, тук също има празна. Тук също има празна, тук също има празна. И най-вероятно такова. Най-вероятно ще има други неща, които ще се свързат към тази палба. Ето я. Готово е. Еми, сега обръщам камерата и ще приключим епизода. Има видимост. Така, не знам, аз съм много радостен хора. Много радостен съм, че най-накрая това нещо е готово цялото отгоре. С тия салонни глупости там. Отдолу също, кабели, мабели, всичко е наредено. Което е много яко. И... Но се вижда края. Така че, надявам се да ви харесва епизода, хора. Харесвайте, споделяйте, коментирайте. И ви пожелавам приятно гледане и до следващия път. Чао от мене! Yeah.